браво! Добър ден! Пак съм при Котора и днес ще направим един обзор от последното каране, какво беше променено по колата преди карането и какво се случи по време на самото каране. Започваме тук отпред. Сложил съм нит гайки за предната броня и едни бързи щипки за монтаж на самата броня отстрани. Тук така има едни шпилки с копченца. И това е реално Quick Release, който се штраква на тая чудесия е така. Бутончето после здравичко държи, бутончето излиза. Това нещо е монтирано на бронята. Ето така отстрани. И доста добре държи. Като цяло съм доволен и съм изненадан. И още от първия монтаж на практика при Превент се наложи бронята да се сваля и беше много полезно. Оригиналният монтаж е тук отзад отдолу, което когато гумата стърче така навънка и няма почти никакъв просвет, много трудно се стига, трябва да се върти волан, трябва да се бърка първо от една страна, после от другата. Та с това нещо нещата се получиха много добре и като цяло съм доволен. Има идея също нещо да се направи и за задната броня. Така изглежда отвътре. Ама кога и как ще случи това времето още не съм сигурен. Защото има няколко неща, които трябва да се оправят преди това. Последното каране, което направихме, се пада 10-ти дрифт ден. Откакто съм събрал колата и започнахме да караме с Колю. И за първи път, като изключим удара между двамата, имах технически проблем, поради който не успях да си доскъсам гумите. Какво се случи? Това е силикона, който е на турбото, 90 градуса, в момента който е вид така, ще разкажа малко след това. Този силикон просто се е сцепил. Това цялото нещо се скъса на практика на пистата. Това, което си мисля всъщност, че е ставало, той е бил закъсан и е имал boost leak и просто сега се сцепи. Защото последните две карания, всъщност това беше трето от началото на тази година, колата е подмудна в ниските обороти, докато развърта турбото. И се чудих защо е така, защото в началото не беше, а всъщност той е имал boost leak, който за да го преодолее просто трябва да работи повече, за да си достигне, който е таргета на буста. Това е което се случи. От една страна кофти, защото не можа да си докарам целия ден, но от друга страна пък поне разбрах защо колата не върви както трябва. Нещо не беше както трябва. Какво съм направил сега тук? Взел съм силикон. Първо съм го срязал малко по-добре от този, като дължина. Този беше прекалено дълъг. И тук също. Вече съм го монтирал и съм увил една термоизолация около него. Не е красиво изобщо, ама не му е идеята да бъде. Трябва просто да върши работа и да се изолира. Първо да не се нагрява, защото е точно до изпускателния колектор. Зад него минава и дренажа за маслото. И второ, стария беше монтиран под леко напрежение, за да бъде изтеглен максимално навън, да е по-далеч от колектора. И всъщност поради тази причина най-вероятно се е и закъсал. Се е срязал просто от фланеца, който е на турбото. Сега този е монтиран малко по-свободно, да няма такова напрежение. И съм го увил с тази чудесия. На практика цялото нещо няма да се вижда, защото филтъра застава по този начин е тук отпред и ще скрие цялата тази история. Но за момента това, което съм направил, надявам се да има
подобрение от цялата работа и да не се налага това нещо да се случва пак. Другото, което е, поръчах си комплект от всички силикони да има за резерва, с изключение на този по-шантавия, просто защото нямаше такъв наличен, но може би ще видя да си поръчаме такъв. Той е първо с много голяма чупка, второ е редуциращ. От дросел е по-голямата страна, по-голям диаметър, а тръбата тук става по-тесен. Та е малко по-специфичен, но ще си го намеря и него, защото щом се е случило един път, ще се случи пак. Цялата система силиконите са най-слабото звено, така че ще работим това нещо да го подобрим. Другото интересно нещо, което видях сега е, ето тук, ето това нещо, как се е поразтопило. Нормално стои ето тук точно над колектора и явно му е било жешко. Това по парт номер се оказва, че е някакъв кондензатор за радиото, което аз нямам, не съм със заводско радио, още повече пък не слушам радио. Та в крайна сметка ще го разкарам най-вероятно или просто ще го изместя някъде. Това е One Wire и е закачено там за маса, та предполагам мога да го изместя някъде другаде, където има масичка. Но ще се проверя още малко да съм сигурен това нещо какво е. Но там определено не му харесва. И по този повод явно има някакъв проблем тук с температурата генерално. Си мисля дали да направя някакъв топлинен щит, който да се хваща ето тук. И тук отзад има още един монтаж. Там реално се хващат заводските шилдове, които са махнати са в случая в момента, защото не може да паснат с турбото. Но идеята е да си направя евентуално нещо от ламарина, заедно с изолация. Подобно на това нещо е така. И да се опитаме да държим температурата максимално по-ниско и да не стига до другите компоненти, защото очевидно не е окей. Това тук просто се е топило и се е разтекло. Модерно изкуство в момента. За щастие явно не е нещо важно. Този път поне с това не се размина. Но ще го използваме като подсказка, че нещо не е окей. И трябва да подобрим тук малко менеджмента. Като цяло имам купена термолента за увила на колектора, както съм увил даунпайпа. Обаче първо допуските са много малки между рънарите и ще е много тегаво и пипкаво да се увие. Второ, това ако се мокри задържа влага, което не е хубаво да стои там. Уж трябва да се спарява бързо, защото е жега. Ама по-притеснителното е, че задържа масло. Ако от някъде си поразтече малко масълце и се напои там, става по-опасно от гледна точка на пожар. Докато ако капне само на колектора, ще фъсне, ще изпуши малко, но е малко по-безопасно. Пред дилема съм дали да го увивам. Мисля за момента да не го правя. Ще пробвам с такъв термощит. Как ще се получи, колко ще работи. И ако има някакъв проблем след това и продължава нещо много да грее, вече може би ще съм мисля да се уви колектора. Заиграх се малко с томпилния щит. Това е първият темплейт от картонче. Това тук е какво се получи. Томаринка. Сега това нещо трябва да влезе на лампазен тук. Това нещо ще влезе ето тук, ето така. И ще се хване с два болта ето тук, където е бил заводския монтаж на хит шилда. В общи линии, възможно най-нагоре е дърпнат от колектора, но все пак горе-долу има около 2 пръста разстояние от него. И това нещо сега ще го облепя с останалата ми термоизолация, която имам. И ще се монтира там. И надявам се малко да помогне с температурата. Поне периферията около колектора да не става чак толкова много гореща. Ще видим.
Сега ще изрежа, ще облепя изолация и ще го монтирам финално, да видим как ще изглежда. Ето го чудото, облепено. Ето към е снатката на изолацията. Просто защото листът е 30 на 30 см и няма как да хване цялото. Но горе-долу стана добре. Сега ще го монтирам в колата и ще снимам точно как е застанал на място. Но като цяло съм що-горе доволен. Така, ето го монтирано вече. Тук са двата болта оригинално, които го хващат. Ето така идва напред. Реално погледнато точно докъдето ще почва хичилда на интейка. Застана добре. Сега това е разстоянието от колектора. В общи линии горе-долу два пръста е навсякъде. Като тук задната страна леко подхваща и ламда сондата като кабели. Значи би трябвало и нея малко да я пази, да не пече поне инсталацията. Ето така. И в общи линии застана добре. Сега ще има някакъв ефект. Ето го е последно монтажа, заедно с филтъра и интейка. Ето къде свършва хитчела, точно където почва изолацията на интейка. Горе-долу си паснаха добре нещата. И това е. С това нещо приключваме тук въпроса. Да видим как ще се получат нещата и да видя това чудо. Какво да го направя, може би ще го изместя някъде или ако наистина просто само за радиото направо ще го махна и ще обърна харнеса някъде на другата страна, за да не се пече и така. Толкова. I'm in the whip with authority, looking like Skybree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartiers. And the deserve it, put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service, never gotta block these, she worth it.